Ами вие видяхте в какво състояние вече е проекта. Проекта напредва. Това го оценяват всички. Благодарение на усилията на специалистите в Държавно предприятие радиоактивни отпадъци. По този проект се трудят 650 човека. Хората се преквалифицираха от оперативен персонал към АЕЦ Козлодуй, които са управлявали блоковете, вече са към специалисти по демонтажните дейности. Това действие, това е един уникален проект, който е на този етап. Три държави в Европа работят. Това е Словашката централа, Литва и АЕЦ Козлодуй, българската централа. Колко пари сте похарчили до момента за изваждането на четирите блока от експлоатация? От 2003 година до 2017 година включително са похарчени около 592 милиона. Но имайте предвид, че това е евро, но имайте предвид, че това са средства от националните фондове, българските, фонд радиоактивни отпадъци, фонд извеждане от експлоатация и собствени средства на АЕЦ Козлодуй.